Ден. Опорочава ли се за пореден път обаче съдебната реформа? Защо се твърди, че след гласуваните промени ГЕРБ и ДПС на практика ликвидират съдийската независимост? Какво беше прието на практика, коментираме с Биляна Георова Вегер-Цедер от Института за правни политики. Здравейте! Здравейте, добро утро! Добро утро! Много яростна реакция имаше в социалните мрежи основно през вчерашния ден, веднага след гласуването в правна комисия. На един момент, който е доста сложен и може би заради това остана и неразбран и недоизказан чак до там, става въпрос за избора и отстраняването на председателите на Върховния касационен и Върховния административен съд. Използваме сега, че сте тук, за да ни го разясните. Какво беше прието? Сега вече ще са нужни 13 гласа за тяхното освобождаване. Защо обаче се говори, че съдийската независимост е накърнена? Така, малко ще върна лента назад. В момента са нужни 17 гласа, както е в Закона за съдебната власт. Това е квалифицираното мнозинство във Висшия съдебен съвет. 17 гласа за назначаване и освобождаване на главен прокурор, председатели на ВКС и вас. Да, точно така. И за назначаване, така и за освобождаване. В момента това, което вчера се прие, е тази процедура и за назначаване и за освобождаване да се осъществява с 13 гласа. Тънката разлика наистина и това двойно мнозинство, което може би обърква, идва от там, че първоначално предложението, което беше внесено от Министерски съвет, предлагаше в рамките на тези 13 гласа, когато става въпрос за председателите на Върховния касационен и Върховния административен съд, повечето от тези гласове да бъдат именно на съдии. Защото през годините, като започнем още от механизмите за сътрудничество и проверка, препоръки на Венецианска комисия, на всякакви международни наблюдатели, съдийската независимост се гарантира, когато в кадровия орган, във висшия кадровия орган на съдебната власт, решенията свързани с назначаването и освобождаването така на лидерския корпус в съдебната система, трябва да бъдат вземани с болшинство от съдии. Ние знаем един опит, който беше неуспешен, беше направен 2015 година с приемането на промените в Конституцията. Първоначалният проект за промени в Конституцията беше в разделените колеги на Висшия съдебен съвет. Самата квота на съдиите, които се избират пряко от общите, от съдиите в страната, да бъде поне с един човек по-голяма. Сега това обаче не се практика, по предложение на ГЕРБ и с гласовете на ГЕРБ и ДПС, всъщност това двойно мнозинство в пленума е премахнато. Да, премахнато. Аз вчера видях, че всъщност само с един глас се е получило това мнозинство в правна комисия и премахването на това двойно или квалифицирано съдийско мнозинство вътре в 13-те гласа означава на практика, че председателите на двете върховни съдилища в страната могат да бъдат освободени с мнозинство от гласове, които не идват от съдии. Могат да идват от прокурорската колегия изцяло, защото те са 11 човека. Могат да идват и от хора, които биха могли да влядат в Висшия съдебен съвет с друг профил, както в момента имаме един адвокат, който във Висшия съдебен съвет. Какъв е риска тогава? Каква е опасността от една такава нова ситуация? Опасността е точно в това, че се уронва съдийската независимост именно през върховния кадрови орган на съдебната власт. На практика се позволява с мнозинство от несъдии да бъдат отстранени председателите на двете върховни съдилища, а разликата между тях и главния прокурор е много голяма. Все пак председателите на тези съдилища, те не са административни ръководители на административните ръководители. В съда структурата е хоризонтална. Единствената вертикала е по инстанциите. В прокуратурата не е така. В прокуратурата имаме сериозна субординация. Там всъщност структурата е пирамидална. Случайна ли е това гласуване? Защото според Надежда Йорданова имаше реакция в Фейсбук профила й. По този начин реформата се опорочава, според нея. Бяха направени намеци, включително и от адвокати, които реагираха по казуса, че това не е истинска съдебна реформа, че това се прави
Опоручаването, ако трябва да върнем лентата малко назад, започна още 2017 година, когато... Конкретно за този случай? Да, конкретно за този случай, когато всъщност на препоръката на европейските прокурори за създаване на механизъм за отчетност на главния прокурор, българския отговор като мярка беше създаване на механизъм за отчетност на така наречените трима големи. Всъщност оттам се почна опоручаването и от 2017 до сега по времето на Сотир Цацаров се правят опити това нещо да се реализира и днеска виждаме, че сме на косъм от тази реализация. Характерно защо се опоручава, може би още един аргумент. Опоручава се, защото ключов фактор за независимостта на съдебната власт и по-специално на съда е неговият начин да се самоуправлява. По този начин, чрез, ако, надявам се да не бъде прието в пленарна зала, така че ако евентуално се приеме, ще бъде отнета иманентната същност на съда да се самоуправлява. Това е ключова характеристика на независимостта на една съдебна власт. Сега друг е въпроса, доколко нашия съд иска да се самоуправлява, защото ние сме виждали през годините с всички промени, с всички експерименти, които бяха направени с съдебната власт, че магистратите много повече бяха превърнати съжалявам, че ще го кажа, в едни чиновници, които отиват сутрин в съдебната зала или в прокуратурата и след обяд към 5:30-6 се прибират, което много така принизи самата професия. Ако днес този еуфоричен популизъм завладял парламента, доведе до това, че се... приемат тези промени, това всъщност ще демотивира голяма част от почтените и съвестни магистрати, които са в системата. Тоест, вместо да направим нещо добро, отново вместо го опоручаваме. Вместо да изпишем вежди, ще избудем очи. Да, така се получава, за въпрос съжаление. Въпросът е, дали е случайно? Наблюдавайки процесите от 1 май до сега, аз самата ги наблюдавам вече повече от 20 години, мога да кажа, че нищо в съдебната система не е случайно. Какво прагът може да бъде на търпимост целта? На съдебната система е много висок. Каква може да бъде целта тогава? Политиците какво предполагат с този текст? Ако не се получи реална промяна, която обаче минава през конституционна промяна, или окончателно разделяне на Висшия съдебен съвет на две колегии, или разминаване на квотите, както са в момента в съответния Висш съдебен съвет, това ще доведе до още по-сериозно политизиране на висш административен орган в съдебната власт, защото ще позволи през парламентарната квота, която вече ще може да вкарва хора, които са от академичната общност и представители на други юридически професии във висш съдебен съвет, ще означава едно външно кадруване. Контраргумента на това е, ние трябва да работим за това системата да не се капсулира. Окей. Ние трябва да работим за това, но ние трябва да позволим на системата да се самоуправлява. А тя може да се самоуправлява, ако и се даде възможност, специално за съдиите, те да притежават това мнозинство. А разбиването на капсулирането на системата минава, разбира се, през карването на други юристи във Висшия съдебен съвет, които могат да бъдат коректив при решенията на Висшия съдебен съвет, при определенето на различни процедури, дори включително при решаването на проблеми, които в момента са ключови и които бяха неглижирани през годините много сериозно. Това са проблемите, свързани с етика, с морал, с непотизъм в системата, с крещящ конфликт на интереси. Но ние не трябва да оставаме външни за системата хора да имат възможност да вземат ключовите решения за нея. А в момента ще се получи точно това. А иначе, около главния прокурор, какво мислите? Около главния прокурор... Не ни остана вчера, много време, но... Да, съвсем набързо ще кажа. Вчера всъщност видяхме, че ВСС е в състояние да направи следващата крачка. Видяхте ли го това? Видяхме едно своеобразно преброяване.
защото 14 гласуваха за, 4 бяха против и всъщност това преброяване показва, че ние нямаме 17 гласа в момента. Може би Висшият съдебен съвет очаква да минат, промените в ЗСВ. Това, което обаче предстои по начина, по който самия ВСС миналата година си разписа правилата, е, че те имат 7-дневен срок, който в момента тече, да направят следващо заседание, по което вече да започне разглеждането по същество. След това могат да дадат още един 7-дневен срок, в който пак да се съберат съобщения, доказателства, възражения и така нататък. И след това тънкият момент е, че в самите правила те си разписали, че трябва да вземат решението в разумен срок. Който не е какво да означава това, който е така. Едно пожелание. Поредната вратичка. И може би те ще изчакат да видят какво ще стане в парламента. Да видим какво наистина ще реши парламента. И вече след този разумен срок, всъщност те ще трябва да се съберат и да гласуват с 17 или с 13. Ще видим вече. Едното е, че се отхвърля предложението. Другото е, че се взема решение да се отправи предложение към президента. Сега отиваме към...